Майнкрафт. Аз пък в момента снимам на Майнкрафт, може би после ще снимам на FIFA, не знам, ще мога да изиграя някаква фифичка, там ще измислим. Така. Айде по-бързо. Полка 7, 5, 3, 0 полка. Да, и това. Първите на микс сме. What? Това нашия хакер ли? Да рискувам. Нямам блока. Нямам риску. Не стъпите блокове, човек. Нито стъпите блокове. Мразя ги тези блокове. Мисля заради тия трябва да си купувам някаква нежеста кирка и хубавите блокове. Да го заградя така. Пич, махни ги тея смотани блокове. Енти пернити. Слагат се хубави блокове. Ама не бе! Чакай малко. Успокой топката. Аз не ти мисля лошо. Казвам ти да сложим хубавите блокове, за да може да си укради цвет. Ако щеш, слагай броз. Така, виждам се. Не е също. И да, загадихме си яхто яйце. Здравото, все още здраво яйце. Да, хора, надявам се добре да ме чувате. И оня си е направил почти пътя. Добре, скачаш ли? Аз не скачам. Please, не скачай, please. Please take me. Please. Поискаме на нещо си. Няма съм с това контрол. Ще разберете защо. Искам да се пробвам с едно нещо. Значи, и ще ви кажа дали мога с него. Split control се нарича. Нарича контроля. Invert, destroy, sensitivity. Така, touch. Autogen, destroy, split control. Но. Значи не съм с но мисля, че и така е добре. Хоп. Пак. Да, и така, без контрол също ме кефи. Така. Да, аз още не съм си събрал нищо. Това събирам тук. Надявам си моя. И ще пробвам една битка без сплит контрол. Надявам се да ми бъде успешна. Но слъг с сплит контрола е супер лесно. Да, я искам да го включа. И надявам се тук да няма много голяма пропаст. Да ви махна. Хоп. Ей, чуе. Ла? Този какъв е? Аз не знам. Яйце, да, ние сме лилави. Както виждате, чакай, да падна много лесно. Но виж, много е лесно. Коцки. Че не мога да играя. Ти проблема, това е моето. Също грозния блок. Искам да ти го сюда. Моля, ще го сети. Ще улесня. Айде, сега закътим да спрегим. Спрем генератора заради тази. Така. Вземам си такова. 2 стака блокове.
Да, и дългът, но не е много дълъг, предполагам, като он за другия. За другия беше много дълъг. И така ще се взема и пържолки, за всеки случай. Добре, доста къса ми. Добре. Така, сълси на лъса. Добре, така. Ние сме в първая. Вярвам да били яйцето, като гледам даже яйцето си не е перфектно. Имам 2 стака блокове, освен да правя подхамонза, но този червения, да, точно към него трябва да правя. Или оранжеве тези. Сега ще видя, че не се бия. Искам оранжевете има още. Вау, има още от оранжевите. Ще опитам една битка. Но не знам дали ще успея. Отивам ли? Кажете. Дайте ми съвет. Ще се преборя ли? Ще се преборя, мисля. Не мога да го ударя този. Лами. Айде, бай, пич. Вие нямате яйце. Това ще се... Трябва за първи път правя така път. То такъв готин път. Никога не съм правил. Надявам се. Но да ви харесва. Много лесно. Просто нямам проблем. И то никакъв. И е даже много лесно. Ще свикна. Не съм такъв, че с сплит контрола може по-хубаво е само биенето. Слагането и така, според мен. Иначе с това графиката е перфектна и този пич не мисля, че е много добър, колкото мен. Който си мисля за добър? По-добър от мен. И върнах се. Така, моята си база. И искам много да ги убия, но не знам дали ще успя. Особено от този червения, много искам да го убия. Но аз трябва да... Да, аз огладнявам. Аз ще започна да правя път към тези червените. Надявам се не да са там. Не да са там, без смисъл. Струва да не е там. What? Защо падна чайката? И аз не знам. Но да е за добро. Много ми харесва. И да, добре, ще направя път към тях. Ще вземе. Така. Аз няма идея. Да. Да. Та-дам. Пак трябва да нямам. Тези блокове няма да ми стигнат,
особено много. След блока ще погледна. Аз мога да... Чакате, не ме виждам. И се прави, че не ме виждам. Аз така виждам. Да, аз не го виждам. Клик лайк FIFA Mobile и на живо от BS. Hello! Ама it's me! Тези моите... Ау, не! Ау, не! Не, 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 не. Не, не, не. Мани го, мани го, мани го. Махни го. Добре. Той е изкопал доста. Да, бих казал, че е доста изкопал, но поне не е успя да щупи нашето яйце. И също нашето яйце е много даже добре, мисля. Така. 15% надолу. Как мога. Но пък тази страна не може да идват моите бандити. Но аз пък нямам пак блок. Чакай малко. Не внимавай вече. Изказва, че да не внимаваш. Hello? It's me, no, it's me. Абе, разбрах, че гледате Live FIFA 17 Mobile. Live FIFA Mobile. BGS. Че BGS е... Не. И хора, да. Умряхме, то се видявам. What? Не, чага. Защо? No. Не. Добре. Може и да има някакъв шанс да ме убие, но аз пък няма да се там. Ще използвам последния си дъх. Да отида до тях. Please take me. Please. Не! Колко съм тъп, хора. Но, поне се научих с това да натискам. И се научих горе-долу да правя каквото става. И дано клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк, се абонирайте за мен. И до следващото видео. Чао!